11-та среща на Деси къде си. Там отзад е групата. Вече хапват Николай от нашата група, който вижте го какво прави. В момента, в който влезе в манастира, той просто хвана лопатата без да пита и започна да рине сняг. Николай, защо се хвана да чистиш сняг? Какво? Защо се хвана да чистиш сняг? Някой се трябва да го изчисти. Той сам не ще. То не за това се ходи в манастир, нещо да помогнеш. Нема хората може да си кажат, нали се някой път трябва да го свърши, аз съм дошъл на почивка. Аз не съм. След това от жена му разбрах, че всъщност те ходят най-редовно така по манастири, коси трева, бере каквото има да се бере, поправя огради. Евала респект на такива хора. И ми даде идея, ще организирам среща с Деси къде си, в която ще отидем да доброволстваме някъде, за да свършим и нещо полезно, не само да се разхождаме. Говорихме си днес, че освен на ползата да се движим и освен ползата да се социализираме все повече и повече в днешно време с групите на Деси къде си, всъщност се и предизвикваме и преодоляваме. Аз лично днес бях доказателството, че мога да преодолея ужасната си ненавист към сняг и дори много да му се кефя. Много е красиво, много е приятно.